39 годишен мъж от Стара Загора ще ходи отново благодарение на иновативна операция, използван е биологичен метод при саждане на костен материал от тъкан на банка от донор, който по естествен начин подпомага зарастването на увредения крак. Повече за иновативната операция ще ни разкаже сега професор Пламен Кинов, началник на клиниката по ортопедия и травматология при Университетската многопрофилна болница за активно лечение Царица Йоана. Здравейте! Здравейте, професоре! Здравейте, добро утро на зрителите на сутрешния блок на България On Air. Случая, за който ме поканихте, за който ви благодаря, е на млад пациент на 39 години, моторист, който лятото миналата година, август 2022 година, пострада при пътно транспортно происшествие, получи тежка травма, комбинирана фрактура на бедрото, на ходило, общо сътресение на тялото и беше лекуван оперативно от колегите. За съжаление обаче травмата е много тежка. И в тия случаи, дори си добре свърши работа, понякога не се получава, тъй като при тежките увреди се нарушава кръвоснабдяването на коста. И процесът е бавен и труден на възстановяване. Някой път зарастването, въпреки нашите усилия, не върви, не се случва така, както бихме искали. И за съжаление в този случай млад човек с дефект и инфекция, която допълнително върши нещата, го доведе при нас в клиниката по ортопедия и травматология на ИСУ, където за щастие ние имаме опит с такива случаи. Лекуваме доста проблемни случаи от страната, някои пъти от чужбина. И при този пациент приложихме метод за възстановяване на коста, защото много често при по-възрастни пациенти с цел бързо раздвижване, бързо възстановяване, бързо връщане към нормалния начин на живот, използваме заместване. А тук ние възстановихме коста с биологичен метод, трансплантация на кост от трупен донор. Като идеята е тази кост да се интегрира и да замести дефектите на коста. Тъй като случай е комплексен, т.е. ние вкарваме чуждо тяло, биологичен материал на фона на инфекция. Това е така част от ноу-хауто и специализацията на нашата клиника, че успяваме и в тия случаи да решим двойния проблем, не зарастване на коста, дефекта и инфекцията 3 в 1, като използвахме и биостъкло, също друг иновативен метод, с помощта на който лекуваме локално инфекцията. И пациента се възстановява много добре, вече е изписан вкъщи, в добро състояние, между другото много добре ходи и се чувства добре. Вече му разрешихме и да кара кола, така че сме много доволни от развитието на случая. Ви благодаря за поканата. Понеже говорим за трансплантация, това означава ли, че има някаква причина или така да се каже, тялото да не приеме това чуждо тяло и да има отхвърляне, както при другите трансплантации? Възможно е, но изключително рядко при трансплантация на костен материал. Тъй като коста е инертна, това наобщо така да си ги представяме като тебешир, т.е. калциев фосфат, който има колаген в него. И колагена също знае, това е желатина, която много се използва, особено в детските бомбони. Фактически е също инертен материал, така че възможно е, но много рядко наблюдаваме реакция на отхвърляне на присадък. Колко време сега ще отнеме възстановяването и колко време отнема това приемане на чуждото тяло? Да. Благодаря за въпроса. Възстановяването е бавен процес, степенен. При условие, че 6 месеца имал проблем, бил се инвалидизиран локално, т.е. статуса на бедрото е много увреден. Предполагам, че ще отнеме между пълното възстановяване между 3 до 6 месеца, но пациента вече е много по-добре от състоянието, в което дойде, ходи, кара кола и се чувства добре и обслужва се самостоятелно, качва, ходи по стъби, просто изглежда. Вие сте били много благосклонни да му разрешите да кара отново кола. Да. Но тия млади хора трябва да се социализират, т.е. да се върнат максимално бързо към нормалния живот и да бъдат активни, защото знаят, че на днешно време сме много мобилни. Т.е. самия факт, че си вкъщи е доста депресираш. Много важно и отношението, как се чувства човек. Можем ли да обясним на зрителите? Не само нали, локална операция. Професор Кинов, да обясним на зрителите. След като имал тази травма, пациентът е имал пластини, но те не са могли да спомогнат за зарастването и затова е била необходима тази операция. И какъв е нейният голям принос? Де-факто, когато имаме травма, фрактура, за да зарасне правилно, се имобилизира с фиксация метод, който е различен. Да, в случая е бил пластина или плака, също се нарича. И тя обездвижва костите, за да могат да зараснат. В случая, поради тежестта на травмата, лошото кръвоснабдяване, поради инфекцията, която се е появила
в резултат на тежката травма, това е възпрепятствало процесите на възстановяване и де-факто коста обратно, вместо да се израства и затваря, да зараства, тя обратно почва да изчезва, да се разгражда. И в тази ситуация, най-общо казано, имаш един дефект, който дори се увеличава. Така че ние махнахме некротичните тъкна, махнахме инфекцията, заместихме с биологичния материал трупен дор, поставихме заради инфекцията, тъй като биостъклото, освен че е заместващ фактор, то също така има биологична активност, затова се нарича биостъкло, защото то инхибира, забавя или възпрепятства развитието на инфекция, същевременно се интегрира в коста сравнително бързо. Ние този опит го използваме, той отскоро навлезе в практиката, вече имаме няколко пациенти, при които много бързо се интегрира това стъкло. Т.е. дори и стъкло, кристал, той бързо се интегрира и става коза в рамките на 5-6 месеца, поне това е нашия опит, който наблюдаваме с пациентите, които сме оперирали. Така че това е причината да не зараства, т.е. дори и добре направена, биологичните фактори, които когато отсъстват или са нарушени, коста се забавя или тръгва да не... Професоре, при каква възраст е допустима такава операция и при каква вече не е възможно да се направи? Има ли някаква възраст? Малко философски мога да отговоря. Няма граници на човешкото желание или на стремежи. Т.е. може да се приложи при малки и при много голем. Какво е интересното при малки пациенти, кажем, деца, подрастващи, те имат толкова голям потенциал за израстване, че не се налага. Тъй като самия организъм поставен в правилни условия, т.е. ако да кажем има една деформация, ние коригираме, променяме локална ситуация и той тръгва да се развива в правилната ситуация и не се налага да го стимулираме, т.е. да го подпомага. Вече с напредване на възрастта в активната възраст, вече по-напред в зрялата, потенциалът на организма намалява, изчерпа се и тогава се налага ние да добавяме материал, който да стимулира естествените процеси. Така че, може да го използваме и при най-възрастни пациенти, особено такива с костни дефекти по друга причина. Също използваме, да кажем, и при тумори, когато се възстановява крайник, може да се използва. Професор Кинов, това е втора такава операция и предишната е била на пациент, който е бил моторист, нали така? Да, при инфекция и на мотористи, да, имаме и друг случай, който също завърши успешно миналата година. Но използваме в други случаи с дефекти, да кажем кисти, тумори доброкачествени. В някои случаи с дефекти на коста имаме, може би, 6 случая, други 6, които много добре се развиват и много добре се повлияват. Професоре, колко голям екип работи и всъщност прави тази операция? Ние сме профилирани екипа в ИСУ, имаме профилирани, да кажем, колеги, които са специализирани в колянна хирургия, в травма, в фрактури, в протезиране или ревизионно протезиране. Обикновено 3 човека са достатъчни за такава операция. Пак казвам, въпрос на опит, специализация, колаборация, много важно е сътрудничеството. И то екипа е не само хирурга, да кажем, асистента и сестрата, а също така, аз го разглеждам като цялостен екип, който включва екип от цялата болница, да кажем, още от самото приемане в успешно отделение, в диагностично-консултативния блок, колегите, които са в образна диагностика, лаборатория, другите звена, анестезиологичния екип не трябва да подценявам, т.е. комплексно физиотерапевти, рехабилитатори. Така че екипа, ако сумираме хората, които са доправили до пациента и са имали контакт с него, сигурно 20, но пряко в лечението, да кажем, са от клиниката сестрите, плюс колегите ортопеди, рехабилитатори, физиотерапевти, кинезитерапевти и анестезиолозите, с които заедно направихме операция. Колко време горе-долу протича на такава операция? Зависи от опита. Някой път може да бъде, как да кажа, тежките операции могат да бъдат много сложни и трудни и дълги, но обикновено в нашите условия между час и половина, 2.5 часа. Професор Кинов, преди може би... Това с добро планиране. Много е важно да знаеш какво правиш, как ще го направиш, да се подготвиш на това, което каза и колежката Мария. Да си подготвен като логистика екип с оборудване и след това да го направиш, защото ако това не е окей, друго не е окей и ти не си реагирал, не си предварително се подготвил, след това трябва да го заместиш, как да го заместиш, става трудно и операцията продължава. Така че е много важно предварителната подготовка и стиковането на екипа, т.е. предварително да програмим операцията, да обсъдим, да разгледаме трудните моменти, тесните места, да ги решим или да решим как ще бъдат атакувани и след това да го изпълним точно и бързо. На финал на нашия разговор преди 2 месеца ни гостувахте и си говорихме за по-възрастни пациенти, които също се подлагат на операции и вие ги изправяте на крака. Защо е толкова важно да се доверим на медицината? Ако искаме да сме добре,
ако искаме да живеем пълноценно, нямаме друг избор, защото съвременната медицина е толкова напредна, че може да се каже революция, фантастични постижения във всички области, така че единия вариант е да страдаме и да се оплакваме, което аз не мисля, че някой иска, и е въпрос на информираност, т.е. на добра информираност, и благодаря за това, че вие се ангажирате и така давате гласност на нови техники, на иновативни методи на постижения в медицината, и е въпрос на информираност на пациентите да знаят какво могат да използват и да имат от него полза за по-добър живот, т.е. да живеят по-добре и пълноценно, което е най-важното, защото можеш да живееш дълго, но в лошо здраве. И ако седиш вкъщи инвалидизиран, съм сигурен, че няма да се чувстваш добре, и обратно. Може и по-малко да живееш, но ако си активен, ако имаш принос, ако се чувстваш добре, тогава ще бъдеш удовлетворен и пълноценен. Благодаря ми, професоре, че отново бяхте при нас тук в студиото, и пожелаваме да продължавате да помагате на всички, които се нуждаят.